Първата спирка на голямото пътуване е Бургас, за да вземем част от отбора. След това Пловдив, минаваме през София и живот и здраве ще пътуваме през Сърбия, след това Унгария. Добро утро на всички, аз съм Зори, добре дошли в моя YouTube канал и вече най-накрая дойде моментът, в който заминаваме на Европейското първенство в Унгария, Будапеща. Пътя ще е някъде около 12-13 часа, но със спирането естествено ще го направим малко повече. Сега се намираме на една бензиностанция, взехме един съотборник и продължаваме с пътя. И така, скъпи приятели, вече сме на границата на Унгария. Надявам се да минем скоро, но така като гледам, ще си почакаме вероятно около час. И ето дойде моят ред и аз да тренирам, защото между регистрацията и съдийския семинар имаше малко време, затова не успях да тренирам с отбора. Но сега имам тази възможност, така че ще ви снимам част от тренировката. Мен да ме снима Райчето. Имам си оператори, аз. И така, хора, приключих тренировка и сега ще мина по стаите да видя дали другите си зашили номерата. И вече сме в залата на самото състезание. Загряла съм и в момента правя ката на татамито, на което ще се състезавам, за да мога да видя как е самото татами. И сега вече започва церемонията по откриване на Европейското първенство. Zonica Kostova, Bulgaria. На това европейско първенство в дисциплина ката жени бяхме 22 участнички. Първо се играе квалификация, избрана е една ката. На това европейско първенство квалификационната ката беше Кексисон Сан. Да наблюдавахте част от нея и сега 5 съдии отсъждат тяхното решение и само 6 жени с най-високи оценки се класират за финал. И успях да се класирам за финал. Тук наблюдавате друга ката. Финалната ката беше Басай. Между другото ми е една от любимите качи. Сега наблюдавате края на катата. И тук съдиите дават тяхното решение. И тук получих най-високите оценки на този турнир. 7.2. И така успях да се преборя за втора европейска титла. Аз играх предпоследна на финала и още преди официално да ме обявят, че съм първа, тук децата от моя отбор ми казват, че съм първа, защото са смятали оценките на всички финалистки
и преди да ме обявят официално, разбрах, че съм първа, благодарение на тях. Това бяха реакциите ни, когато разбрахме, че съм първа. Зорница Костова, България. Тук вече е официално. След това бях рефер и страничен съдия също. При жени в дисциплина комите на това европейско първенство мъжете и жените играха на без категории. First place, Зорница Костова, България. Благодаря на Господ, че беше с мен и в това изпитание, което ми даде сили да успея да премина и да се справя. Също така да благодаря на моите треньори Шихан Емил Костов и сенсей Гаргана Костова. На всичко, което са ме научили, продължава да ме учат. Благодаря ви и на всички от клуба, които също така ме подкрепяха, и на моите приятели и семейство. Благодаря ви за подкрепата и вярата в мен. Хора, след дългия ден в залата и всичките тези емоции, си направихме малко разходка с колата, защото е много студено и след вечеря още повече захладня времето и решихме да се поразходим само с колата, но току-що видях, че загасиха лампичките. Това е да имаме късмет, да се снимаме и да загаснат лампичките. Такива неща се помнят даже повече, като случки. Сега чуваме вече към хотела, защото вече сме прекалено изморени.